А това е въпросното малко бижу, наречено Esperia Blade. Така се казва човешкият пригоден за хора еквивалент на иначе един извънземен файтер, който е на Вандул. Раста Вандул, иначе при тях това се казва Вандул Сайт. Можем да предположим защо. Който да си оставил там транспортния кораб, си го е паркирал в космоса. И сега проверявам как се качва в този кораб, наверно долу, да. А може ли да ми стане активно менюто или... или не днес? А, това е някакъв майтап. Иначе бластери има, както гледам, 2 на 2 и то извънземни. В предишния клип, понеже говорих малко и за визията, отново пак казвам, това е локален рекординг. Аз даже се опитах малко да подобря дори нещата. А, успях да оцеля контекстуалното меню. Кул, пилотското кресло е флегнало положение. Яко. Малко съм пробвал да подобря визуално нещата през драйвера на NVIDIA, който е от онзи ден всъщност. Окей, доста извънземно. Включих едни нови опции, като примерно Ignore Film Grain, което малко намалява досадния Film Grain в играта. Флайт реди бутон е централен. Малко шарпанинг, малко анизотропинг филтринг, форсиран през драйвера, защото в играта в момента в старците няма такава опция. Обаче, въпреки това, нещата, както виждате, не са... няма някакво драстично визуално подобрение. Не знам защо в игрите непрекъснато се бута навсякъде тоя филм грейн, той е отвратително досаден. Човек трябва да може да се го изключа, ако го дразни. Излетяхме. Погледнем сега този Vanduul сет, как изглежда отвън и дали нещо му се прибира, освен колесниците. Тоест пилоните? Не. А, отварят се крилата, добре. Пилотът е в полулегнало положение в този кораб. Very alien-like. Изглежда доста, доста заплашително. Обаче дали е много заплашителен, сега ще разберем. Тук интерфейсът пък е брутално червен. Това е отвратително. Отново е налична такава мисия за изпаднало в беда NPC. И както вече, ако сте гледали предишния клип с Карплала, не е ясно дали NPC-то изпаднало в беда. Тоест той е изпаднало в беда, ама някакъв отидем там, дали няма и ние да изпадна в беда. Това обикновено е така. Щупват ни главите. Отново близо до Йела. О, този червен интерфейс е отвратителен! Този кораб и интерфейса му малко напомня на лошите извънземни от Free Space 1 и 2. Изобщо тази цялата раса. И поне корабите, самите извънземни сме ги виждали, още и слава богу. Те моделите на хората са бъгави, остава и извънземните да започнат да правят. Не мога да направят нормален хуманоиден модел в FPS engine на Crysis. Който, нали, ако не друго, поне това established и се случва. Хората с цяло собствено motion capture studio и плеер модели и анимации, които изглеждат ценно наистина. Както каза Велката, са наркомани. Отново всичко става червено, но включително маркерите приема цвета на съответния ship интерфейс. Но все пак това е синичко NPC, трябва да го пази. Чакаме лошите. С какви оръжия разполагаме? Нищо не виждам от този интерфейс, манищичко. 8 ракети, супер! И на две групи лазери. Добре, окей, тук може да се разберем.
shields. Ще си дам още малко ток към щитове и оръжия, съвсем малко. С акцент на щитове. Този извънземен кораб обаче няма в кокпита радар, или поне аз не виждам да има радар. Ние сме буквално до целта, която пазим. Това е някакъв фрилансър, закъсал търговец. И има голяма вероятност. Окей. Появих се NPC-та. Лоши, които можем да стреляме. Обаче това, че нямам никакъв радар в кабината, не ми помага на лоб. Вече са в радарен обсек, ето ги, ето, чудесно. Но тези лазери стрелят бавничко. Понеже целият интерфейс червен, изключително трудно да разбера дали това нещо е в обсек. Явно вече е. Няма никога стака в обсега на лазерите. Първата група лазери е насочена, т.е. не може да се прицелва. Е закачена, стреля напред. А и втората група също е закачена. Еми такъв, че няма никога причина да са ми на две групи. След като те не са гимбълната. Аз ускоря малко да не ме убият в това време. Ако човек има копилот, той може да го прави. Ето сега ще ги слагам на група 0. Група 0 е ON, група 1, която вече нямаме, OFF. 4 бластера на първа група, ракети, ON-OFF CYCLE. Те са инфраред, а те може би не изобщо не изискват радарен лок. Затова, окей, сега ще видим. Добре, защо слагат на всички кораби не гимбълнати оръжия, с които не мога да си оцелиш крака. В тази мисия аз не съм сигурен дали изобщо се предполага, че трябва да ги убием или просто да ги разсейваме, за да не убият нашия човек. Това ще е поредното спиращо на място NPC. Този сблъсък ни вкарат 9G, наръчен завоевахме съзнание. Не. Ракети, пуск на ракети няма. Това, че има 8 ракети, нищо не значи. Някакви particle ефекти се носят от крилото ми. Ако му направих strafing run, но ефективно ефективното въртене около оста на кораба не е особено добро. Прегрях си оръжията. Левият ми щитове не са да регенерирали още. Или е голям? Окей, ето ви. Проблемът с всички фиксирани лазери, ще трябва да направите точно такъв директен заход, защото иначе няма как да го уцелите. Правяки директен заход, вие се удрете в него и си чупите кораба. Просто гениалността на Робърт Спейси не се продължава да ме изумява. А той има само два режима на стрелба, това чудо. Абсолютно фиксиран и такъв, който е все пак с лид индикатор. Но това не ми помага за прицелването по никакъв начин. Сега наверно пак се ударим в него. Ето с това безумие говоря. Просто към момента тази игра е, така че неиграема, е много сериозен understatement. Успях да покарам някакви попадения, което е.
изключително. За секунда пълнах на 20G, не знам защо мога, просто не си размаза мозъка в кабината. Добре, това не е сериозно. В смисъл, като казва, че някакъв кораб е flight ready, не знам какво ще има предвид, но както е видно, 2-3 попадения в такова NPC малко, това е Buccaneer, тиран, съвсем малък. Не са достатъчно други да му свалят щита, камо ли да му преизвикат някакви щити и поражения на корпуса. А всеки стрейфър, аз рискувам или аз да се ударя в него, или той да се ударя в мене. И да умра, аз мисля, че нямам повече от още един, както се казва, удар. Преди кораба ми напълно да се разпадне. Аз нямам даже вече едно крило, имам бъгава част от крилото, а бе всичко е наред. След малко мисля ритуално да се самоубия и да приключа тази мъка. Защото взех кораб без наистина гимбал маунтове на оръжията е абсолютно безполезен. Понеже малките NPC-та или ви чарджват фронтално, или ви чарджват и просто бяга, това си не мога да ги оцелим. Дори когато изключа круз контрола, който ми закрепя скоростта или се да опитва да държи на някакво ниво, не мога да активирам матч спид с моят таргет. Това си попробвам периодично, периодично продължава така да не работи. И оцелването на този кораб с фиксиран лазер е доста казва пърдута. Малко ще е 30% от маневрното гориво почти замина. Това не е чак толкова фатално. Все пак, добре, моите шансове да оцеля каквото и да е с този кораб са нулеви. Което разбира се, частично се дължи на факт, че аз съм много зле и че управлявам това с мишка, но наистина маневерността при липса на едно крило не е много велика. Но това е един кораб, който аз поне се надявах да има поне две управляваеми оръжия. Не. Просто арло ракети не искат да се активират и сега ще приключа този тест по един точно ефектен начин. Еджект. Обаче естествено това извънземен кораб и неговата ръчка за еджект не е където на другите кораби, ако изобщо такава има. Обаче аз ще дам екзит и просто ще си изсипа в Zero-G и ще оставя този файтер да продължи по своя земен път. Уа! С богом скапан изтребител. Където и да остана спрямо мен. И сега ритуално ще се самоубия. Това беше пригодение за хора вариант на Vanduul Scythe. Както повечето малко кораби на Robert Space Industries. Колко път е пригоден?